Какви ли шансове може да има един мъж, на когото му е време да се замисли за пенсия? Как се казвате? Атанас. На колко години сте? 57. Това много ни радва. Да? Защо? Дядо Атанас. А, дядо. Майка дядо ми е на 73. Имам внучка на 7 години. Здравейте! Какво ви доведе в X-Factor? 57 години го чакам да дойде, той взе чудови идеи. Така ли? С музика се занимавам от 16 годишен, още от гимназията. Гимназиалната група, след това рок-бандите, след което започнаха заведения, кораби, скандинавски страни, Европа, Швейцария. А в последната група работихме заедно с жена ми. И трябваше да избираме между това дали да работиме или да си развалиме семейните взаимоотношения, защото нещата не вървяха особено добре. Единственото, което ми остане, са инструментите в къщи, бас-китарата. 20 години, от 94-та до 2014-та не съм се явявал на сцена. Всичко това ми липсва ужасно много. Вашето семейство подкрепя ли ви? Съпругата ми каза, че съм луд, но иначе... Започнахме някакъв спор, кой трябва да се явява на X-Factor. Според нея трябва да са млади хора, които имат някаква перспектива. За мен няма такава перспектива. Аз какво ще почнем? Първо да пиша албум или така нататък, което за мен е... Защо не? Какво очаквате от X-Factor? Моето желание също, ако мога да остава нещо след себе си, затова и се явявам в този. Надявам се, че след тези 20 години ще мога да покажа, че неща не съм ръждясал тотално, ами че мога да се справя. Желаем ви успех! I don't know where I'm going, but I'm sure know where I've been. Hanging on the promises in the songs of yesterday, but I've made up my mind. I ain't wasting no more time, but here I go again. Here I go again. Though I keep searching for an answer, I never find what I'm looking for. Oh Lord, I pray you give me strength to carry on, 'cause I know what it means to walk alone the lonely street of the dream. Атанасе, страхотно е, че си дошъл тук. Кажи много поздрави на жена ти. Специално. И кажи, че не си чак толкова луд. И още, страхотно е, че се появи на тая сцена и ми даваш възможност да кажа да не се отказваш, да бъдеш себе си, без значение кога е това. Това е всичко, което аз търся в X-Factor. Енергия, присъствие,
зверско пеене, отношение, радост от това, че си на сцената. Благодаря ти, че ме го донесе. Наборе! Чакай малко! Чакай малко! Наборе! Чакай! Не беше добре работата. Страхотно беше! Танасе беше страхотен да направиш това, което искаш, независимо от възрастта, независимо от останалите хора, е наистина достойна за уважение. Имаш го от мене. Погласуваме. Атанас, от мен имаш да. От мен имаш едно голямо да. Саша, гласувам с два пъти да. Какво направи сега? Вземи дато. Без глас те взе поставих. Да. Слушай сега. Давам ти най-щастливото, най-вдъхновеното и най-неочакваното пето да. Продължаваш обред. Имаме феномен пет дата пе в свакто. Това е много. Четири човеки на жури. Обажда се Лудия. Лудия се обажда, да. И какво? Еми, току-що минах и даже не 4, имам 5, да. 5 пъти да? И как те са 4? Еми, те са 4 и ми дадаха по едно в повече. Едно ти дадоха в повече? Да, защото съм велик. Еми, браво. Повече от 20 години Атанас Лувчинов не е стъпвал на сцена, но той никога не е спирал да мечтае. И кой казва, че само младите могат да мечтаят? В това шоу всеки има право на мечти. Да, да не се отказваш, да бъдеш себе си, без значение кога е това.